Казвам се Пенелопа Митова и сега съм на 26 години. Като дете, разбира се, си имах родители Женя и Росене Митови. Имах и по-голяма сестра, Оля, която е с 4 години по-голяма от мен. Сега тя е на 30, омъжена за някакъв мъж на име Деян и имат момчета-близнаци, които току-що навършиха 4. Но ето кое в детството ми наистина ми съсипа главата в продължение на години. От момента, в който можех да разбирам думи, бях сравнявана с Оля. Всеки Божи ден. Тя беше златното дете, онази, която не можеше да сбърка. Когато донесе само отлични оценки в 5-ти клас, родителите ми организираха голямо тържество и купиха ново колело. Когато аз донесох само отлични оценки 2 години по-късно, майка ми просто каза, че това се очаквало и че Оля го е направила първа. Спомням си, когато бях на 8, а Оля на 12. И двете играехме футбол. Тя вкара 3 гола в един мач и баща ми не спря да говори за това седмици наред. Разказа на всички в офиса си, на всичките ни роднини, дори на съседите. Когато аз вкарах 4 гола в моя мач следващия месец, той просто кимна и каза, че е хубаво. Вкъщи беше още по-зле. Всяко решение, всяка семейна дискусия, мнението на Оля беше това, което имаше значение. Когато бях на 13, много исках да боядисам спалнята си светлосиньо. Бях спестявала от джогните си, за да си кукя боята сама, но Оля каза, че ще изглежда грозно и няма да си отива с коридора, и родителите ми веднага отхвърлиха идеята. Междувременно, когато Оля поиска да събори стена в стаята си, за да я направи по-голяма, когато беше на 16, те наеха майстори и го направиха без въпроси. Или онзи път, когато избирахме място за почивка. От месеци ги молех да отидем в един научен музей в Пловдив, защото класът ми учеше астрономия и бях обсебена от нея. Но Оля искаше да отиде в някой курорт на морето в Слънчев бряг. Познайте къде отидохме? Да, на Слънчев бряг. Дори не ни позволиха да си взема книга за космоса, защото майка ми каза, че ще е твърде тежка в багажа. Семейните вечери бяха най-лошото. Опитвах се да говоря за нещо, което се случило в училище, или за нещо, което ме интересува, и родителите ми слушаха може би 30 секунди, преди да се обърнат към Оля и да попитат за нейния ден. Сякаш бях просто фонов шум в собственото си семейство. Единственото място, където чувствах, че наистина имам значение, беше в къщата на баба и дядо. Баба Маргарита и дядо Васил живееха на около 40 минути път в тази красива къща точно до язовира. Честно казано, това място беше повече дом за мен, отколкото истинският ми дом някога е бил. Всеки уикенд, когато можех, молех родителите ми да ме оставят при тях. Понякога казваха, да само за да се отърват от мен. При баба и дядо всичко беше различно. Те наистина слушаха, когато говорех. Можех да говоря безкрай за каквото и да ме вълнуваше в момента, билото динозаври, поезия или учене да карам скейтборд, и те седяха там с истински интерес. Дядо закачаше рисунките ми на стената в кабинета си. Не просто ги залепваше на хладилника с магнит, откъдето щяха да паднат след седмица, а наистина рамкираше някой от тях и ги окачваше като истинско изкуство. Веднъж ми каза, че моята рисунка на залез над язовира е любимото му произведение в цялата къща. Бях на 11, когато каза това, и се кълна, че почти се разплаках. Баба правеше чай и печеше тези невероятни домашни шоколадови бисквити. Седяхме на кухненската маса, понякога само двете, и тя ме питаше за приятелите ми, за часовете ми, каква искам да стана, като порасна. Нито веднъж не ме сравни с Оля. Нито веднъж не каза, че трябва да приличам повече на нея. В тяхната къща аз бях просто Пенелопа и това беше достатъчно. Когато завърши гимназия, исках да отида в университет. Бях работила усилено, имах добри оценки въпреки липсата на насърчения от дома и бях приета в добър университет с програма, от която бях развълнувана. Но когато казах на родителите си, че имам нужда от помощ с таксите за обучение, те ме накараха да седна и казаха «не». Казаха, че не могат да си го позволят. Парите им трябвали за сватбата на Оля.
Тя се беше сгодила за Деян и родителите ми планираха това огромно събитие. Майка ми имаше таблици и папки, пълни с идеи. Бяха резервирали този скъп хотел в центъра, наели луксозен кетеринг, а майка ми поръчваше рокля по поръчка за Оля, която струваше повече от един семестър от моето обучение. Попитах дали може би биха могли да помогнат поне с малко, достатъчно да покрия поне учебниците си. Баща ми каза, че трябва да се науча да бъда независима и че сватбата на Оля е събитие, което се случва веднъж в живота. Не си направих труда да изтъкна, че образованието ми също е доста важно. И така изтеглих студентски заеми, големи, от онези, които щяха да ме преследват години наред. Подписах всички документи сама, преместих се в малка стая в общежитието и започнах занятия, докато работех на непълен работен ден в едно кафене, за да покрия разходите си за живот. Сватбата беше лудост. Говоря за ледени скулптури, 7-етажна торта, жива музика, цветя навсякъде. Имаше около 200 гости. Оля изглеждаше прекрасно. Това ще й го призная. Роклята по поръчка беше великолепна. Родителите ми изглеждаха толкова горди, докато я водеха към олтара. По време на приема, докато всички ядяха прекалено скъпа пържула и пиеха шампанско, баба и дядо ме намериха да седя сама на една маса въгъла. Бях наблюдавала как всички празнуват и се опитвах да не мисля за студентския си дълг. Дядо донесе един стол до мен и ме попита как върви университетът. Казах му, че е добре, че часовете ми са интересни, че се справям. Той ме погледна с тези добри очи и каза, че ако нещата някога станат трудни, ако някога имам нужда от помощ, мога да дойда при тях. Каза, че винаги ще ме подкрепят. Баба стисна ръката ми и кимна. Каза, че се гордеят с мен, задето работя толкова усилено, и че знаят, че ще постигна велики неща. Почувствах как огромен товар се смъква от гърдите ми. Само да знам, че някой вярва в мен, че някой ми пази гърба. Това правеше всичко да изглежда възможно. Благодарих им, вероятно по-емоционално, отколкото трябваше на сватбен прием. А те просто се усмихнаха. Изкарах втората си година. Добре. Заемите се трупаха, но се справях. Бях започнала да разбирам коя съм извън сянката на семейството си. Имах приятели, преподаватели, които наистина забелязваха работата ми, бъдеще, което усещах като мое. Тогава дойде лятото преди третата ми година и всичко се срина. Дядо Васил почина от масивен инфаркт през юли. Просто е и така. Един ден беше добре, работеше в градината си до язовира, а на следващия ден го нямаше. Получих обаждане от майка ми, докато бях на лятната си работа. Пенелопа, дядо ти почина тази сутрин, каза тя с равен глас. Погребението е в събота. Звучеше раздразнена, че трябва да ми го каже, сякаш беше неудобство. Погребението беше скромно. Плаках през цялото време. Родителите ми стояха там, изглеждайки неудобно, а Оля постоянно си проверяваше телефона, защото близнаците бяха с детегледачка. Искаше ми се да им изкреща на всички, че току-що загубихме някой невероятен, но си премълчах. Баба Маргарита го понесе тежко. Наистина тежко. Тя беше с дядо почти 50 години. След погребението я посещавах в къщата до язовира колкото можех по-често, но тя изглеждаше като празна черупка. Почти не ядеше, почти не говореше. Сякаш част от нея също беше умряла. Месец по-късно получих още едно обаждане. Баба беше починала съня си. Лекарят каза, че е сърдечна недостатъчност, но аз знаех истината. Тя почина, защото не можеше да понесе да бъде без него. Някои хора са такива. Толкова свързани, че когато единият се отиде, другият просто го последва. Бях съсипана. В рамките на 5 седмици бях загубила единствените 2 души, които някога наистина ме бяха виждали. Единствените 2 души, които ме караха да се чувствам, че имам значение. Прекарах дни, просто плачейки в стаята си в общежитието, едва способна да функционирам. Седмица след погребението на баба, майка ми се обади и ми каза,
че трябва да се срещнем в адвокатска кантора. Някой си господин Йорданов, който се занимаваше с делата на баба и дядо. Каза, че е за четенето на завещанието и че трябва да присъствам. Появих се в този офис в центъра в сряда след обед. Чакалнята имаше кожени столове и стари правни книги по рафтовете. Родителите ми вече бяха там, седяха сковано и официално. Оля беше до тях и изглеждаше отекчена. Господин Йорданов беше по-възрастен мъж с сива коса и спокоен глас. Той ни покани в кабинета си и ни накара да седнем. След това отвори една папка и започна да чете. Вашите баба и дядо оставят къщата си на улица Езерен изглед 2847 на Пенелопа Митова, каза той, заедно с 150 000 лева в брой. Стаята замлъкна за около 3 секунди. Тогава Оля издаде онзи остър звук на поемане на въздух, сякаш я бяха ударили. Майка ми сграбчи ръката на баща ми толкова силно, че кокалчетата й побеляха. Аз седях там в шок. Не бях очаквала нищо. Честно казано, просто ги исках обратно. Господин Йорданов продължи да чете. Има лично съобщение от Васил до Женя Митова, каза той. След това го прочете на глас. Но ставяме на теб или на Оля нищо, тъй като вече ви дадохме 200 000 лева, когато съобщихте за финансови затруднения при подготовката на сватбата на Оля. 200 000 лева. Почувствах се, сякаш ме бяха зашлевили. Родителите ми бяха казали, че не могат да си позволят да ми помогнат с образованието. Бяха казали, че нямат пари, но бяха получили 200 000 лева от баба и дядо и ги бяха похарчили всичките за сватбата на Оля. Онзи хотел, онази рокля, онази нелепа ледена скулптура, сега всичко имаше смисъл. Майка ми скочи от стола си. Лицето й стана яркочервено и тя удари с ръка по бюрото на господин Йорданов толкова силно, че си помислих, че ще се нарани. Не мога да приема това, каза тя високо. Това не е честно. Не можете просто да откроявате Пенелопа по този начин. Господин Йорданов дори не трепна. Госпожо Митова, това е официално завещание, надлежно изпълнено. Желанията на починалите трябва да бъдат уважени. Но сигурно са били объркани, опита се да спори баща ми. Тук няма какво да се оспорва, каза твърдо господин Йорданов. Всичко е законно и окончателно. Родителите ми изглеждаха бесни. Оля изглеждаше, сякаш искаше да се разплаче. Аз просто седях там вцепенена, опитвайки се да осмисля всичко. Напуснахме офиса и си помислих, че това е краят. Вървях към колата си, когато родителите ми ме настигнаха на паркинга. Пенелопа, почакай. Майка ми извика с онзи сладък, лигав глас, който буквално никога не бях чувала да използва. Може ли да поговорим за минута? Трябваше да кажа не. Но някаква глупава част от мен си помисли, че може би искат наистина да проведем истински разговор за пръв път. Така че се съгласих. Отидохме в едно кафене в съседство. Беше от онези места с малки маси и прекалено скъпо кафе. Седнахме и майка ми не губи време. Веднага започна да говори за къщата. Познавам един брокер, много добър, каза тя. Може да продаде къщата до язовира на страхотна цена. Пазарът е горещ в момента. Можеш да изкараш много пари. Баща ми се намеси. Поддръжката на къща е скъпа, Пенелопа. Данъци върху имота, ремонти, поддръжка. Прекалено много е за едно младо момиче, особено студентка. Оля кимна ентусиазирано. Ти и без това няма да живееш толкова далеч от града. Поумно би било да продадеш и да използваш парите за нещо по-удобно. Тогава майка ми се протегна през масата и хвана ръката ми. Наведе се близо и прошепна: ние сме семейство, миличка. Семейството си помага. Да продадеш къщата би било отговорното нещо. Погледнах ръката и върху моята. Помислих си за всички пъти, когато ме игнорирала, отхвърляла, избирала Оля пред мен. Помислих си за 200 000 лева, които бяха скрили от мен.
Помислих си за баба и дядо и как тази къща беше единственото място, където някога съм се чувствала обичана. Дръпнах ръката си. Нямам никакво намерение да продавам къщата, казах ясно и твърдо. Искам да запазя това, което баба и дядо ми оставиха. То означава нещо за мен. Лицето на майка ми се промени моментално. Сладостта изчезна. Държиш се егоистично и глупаво, започна да спори баща ми. Това е напълно неразумно, добави Оля. Станах, оставих пари за кафето си на масата и излязох. Те викаха след мен, но аз не се обърнах. 2 години минаха след онази катастрофа в кафенето. Съсредоточих се върху себе си за първи път в живота си. Парите, които баба и дядо ми оставиха, не ги пропилях за глупости. Отворих инвестиционна сметка и вложих по-голямата част от тях там. Използвах част, за да платя за поддръжката на къщата до язовира, данъци върху имота и основна поддръжка. За себе си купувах само това, от което наистина имах нужда. Завърших последните си 2 години в университета и се дипломирах с добри оценки. След това си намерих работа в тази маркетингова компания, за която мечтаях да работя от 3-та си година. Не беше някаква огромна корпорация, но беше уважавана в бранша и работата беше интересна. Гордеех се със себе си. Наех си малък апартамент в града. Нищо луксозно, просто едностаен с достатъчно място за мен и вещите ми. Беше мой и това имаше значение. Къщата до язовира не оставих да стои празна. Имах приятелка, която работеше като брокер, и тя не помогна да я наемам на хора, които искаха да почиват край язовира. Предимно семейства, понякога двойки, търсещи спокоен уикенд. Приходите от наем помагаха да се покрият разходите и дори оставаше. Що се отнася до родителите ми и Оля, почти не говорех с тях. Минаваха месеци без никакъв контакт. Понякога се обаждаха, обикновено около празници, а аз давах кратки отговори и затварях телефона възможно най-бързо. Така беше по-добре. Един ден майка ми се обади и каза, че иска да дойда на вечеря в петък. Звучеше нормално, не сладко или фалшиво, просто обикновено. Почти казах не, но нещо ме накара да се съглася. Може би бях любопитна. Може би просто ми беше писнало да ги избягвам вечно. Когато спрях пред къщата на родителите ми онази петъчна вечер, веднага забелязах, че нещо не е наред. Къщата изглеждаше зле. Боята по капаците на прозорците се лющеше. Олуците висеха под странни ъгли. А муравата, за която баща ми преди се грижеше до маниачаване, беше напълно обрасла с глухарчета и плевели. Изглеждаше занемарена. Вътре не беше много по-добре. Мебелите изглеждаха износени и имаше водни петна по тавана в коридора. Но вечерята беше готова и всички седнахме на масата като нормално семейство. В началото разговорът беше почти приятен. Родителите ми ме попитаха за работата ми в София, за апартамента ми, за това как прекарвам уикендите си. Оля ме попита дали излизам с някого. Чувствах се странно нормално и започнах да се отпускам малко. След това дойде десертът. Майка ми беше направила ябълков сладкиш. Ядяхме го, когато баща ми се прокашля. Наближава Димитровден, каза той небрежно. Очакваме много роднини тази година. Чичо Тодор, Леля Сара, братовчедите. Ще бъде пълна къща. Това е хубаво, казах аз, без наистина да обръщам внимание. Работата е там, продължи той, че бихме искали да наемем по-просторно място за всички. Някъде с място за децата да тичат наоколо, но не успяхме да намерим нищо подходящо. Почувствах го, преди майка ми дори да си отвори устата. Чудехме се, каза тя внимателно. Дали може би могла да ни заемеш къщата, която наследи само за уикенда на Димитровден? Оля веднага се намеси. Ще бъде перфектно, Пенелопа. Близнаците ще могат да играят до язовира. Ще им хареса. Чист въздух, природа, всичко това. Помислих си за баба и дядо.
Помисли си как те винаги обичаха да имат семейство около себе си за празниците. Вероятно биха искали къщата да се използва за нещо такова. Биха искали правнуците им да играят там. Добре, казах аз. Можете да използвате за Димитровден. Майка ми се усмихна. Благодаря ти, миличка. Това е много щедро. Оговорихме се за самия празник. Те щели да пристигнат с 2 часа след обед, а аз щях да ги посрещна там. Щяхме да празнуваме всички заедно като семейство. Дойде Димитровден и реших да отида до къщата до язовира малко по-рано. Исках да се уверя, че всичко е готово, може би да сложа някаква украса. Стигнах там около 1 час и 30 минути, но когато отключих входната врата и влязох, веднага разбрах, че нещо не е наред. Партито вече беше приключило, или поне частта с яденето. Навсякъде имаше мръсни чинии. Чинии, натрупани в нивката, чаши по всяка повърхност, петна от храна по покривката. Дървената ми маса за хранене имаше следи от изгаряне от цигари, истински изгаряния, които бяха съсипали лака. А скъпият килим на баба ми, онзи, който беше донесла от пътуване до Турция, имаше тъмни петна по цялата си повърхност, които приличаха на вино или може би сус. Вървях из къщата в шок. Роднините си бяха тръгнали. Бяха само родителите ми и Оля някъде отзад. Чувах ги да се смеят. Звукът идваше от всекидневната взагната част на къщата. Вървях тихо към звука и спрях на прага, където не можеха да ме видят. Родителите ми бяха на дивана. Оля беше в футюйла. Всички държаха напитки в ръцете си и изглеждаха напълно отпуснати. Добре, че Пенелопа не беше тук, каза майка ми, смейки се. Тя и без това не е нужна тук. Това всъщност е къщата на родителите ми. Но поне сега може да играе ролята на домакиня и да изчисти цялата тази бъркотия сама. Баща ми се засмя с нея. Момичето трябва да се научи на малко смирение. И сега, след като ни позволи да използваме къщата, можем просто да продължим да идваме тук. В края на краищата тя ни даде разрешение. Те чукнаха чашите си, сякаш току-що бяха измислили някакъв брилянтен план. Почувствах как ярост се надига в мен. Чист, горещ гняв. Бях им предложила къщата, защото исках да помогна. Защото мислех, че това е, което баба и дядо биха искали. А те ме бяха използвали. Нарочно ме бяха излъгали за часа, за да не бъда на празника. Бяха съсипали мястото и планираха да продължат да го използват, без да питат. Влязох в стаята. Те подскочиха, когато ме видяха. Чашата на майка ми всъщност се изплъзна от ръката но тя хвана. Пенелопа, каза баща ми с фалшив ентусиазъм. Точно теб чакахме. Сигурно си сбъркала часа. Чух всичко, казах аз. Гласът ми трепереше. Дадохте ми грешен час нарочно, за да можете да празнувате без мен. Майка ми изтена театрално. О, Пенелопа, винаги си толкова драматична за всичко. Излизайте, казах аз. Излизайте от къщата ми. Чакай малко, каза майка ми, изправяйки се. Ние сме семейство. Имаме право да използваме тази къща. Ти ни даде разрешение. Казах, излизайте. Това е моя собственост и искам да си тръгнете. Баща ми се засмя. Наистина се засмя. Това е нашият семейен дом, Пенелопа. Оставаме. А ти можеш да започнеш да чистиш кухнята. Не казах нищо повече. Обърнах се и излязох право през входната врата, затръшвайки я зад себе си толкова силно, че прозорците издрънчаха. На следващата сутрин се обадих на господин Йорданов. Той помагаше на баба и дядо от години и му имах доверие. Разказах му всичко, което се случи на Димитровден. Дори и да са ти родители, каза той твърдо, твоите права на собственост трябва да бъдат защитени. Ще предприемем правни действия. Подготовката за съда отне време. Трябваше да съберем всички документи,
нотариалния акт за къщата, записи на всяко мое взаимодействие с родителите ми относно имота. Нуждаехме се от доказателства за щетите, които бяха причинили. Господин Йорданов беше задълбочен и търпелив през целия процес. Денят на делото най-накрая дойде. Седях в съдебната зала, чувствайки се нервна, но готова. Когато дойде моят ред да свидетелствам, говорих спокойно и ясно. Изложих фактите, без да се поддавам на емоции. Дадох на родителите си разрешение да използват къщата само за Димитровден, казах аз. Имам съобщения в семейния ни чат, които доказват това. Никога не съм им давала разрешение да живеят там. Съдията разгледа доказателствата, които господин Йорданов представи. Скриншоти от съобщенията, снимки на повредената маса и килим, всичко. Майка ми зае свидетелската скамейка след това. По лицето й се стичаха сълзи, но на мен ми изглеждаха фалшиви. Тази къща трябва да принадлежи на цялото семейство, каза тя с пречупен глас. Пенелопа я получи несправедливо. Не е правилно, че само тя я наследи. Съдията вдигна завещанието. Госпожо Митова, завещанието е ясно и законно. Сълзите на майка ми изчезнаха бързо. Тя им е повлияла, каза тя едосано. Тя е манипулирала родителите ми да напишат завещанието в нейна полза. Изражението на съдията се втвърди. Имате ли някакви доказателства за това твърдение, госпожо Митова? Ами, не, но тогава вие клеветите дъщеря си без доказателства, каза рязко съдията. Няма да толерирам безпочвени обвинения в моята съдебна зала. Аз също представих доказателства за щетите от тяхното парти. Снимки на изгорената от цигари маса, съсипания килим, касови бележки, показващи колко ще струва да се заменят, и показах документи, доказващи, че съм загубила приходи от наем за няколко месеца, защото родителите ми отказваха да напуснат и не можех да наемам къщата. Няколко седмици по-късно дойде присъдата. Съдът отсъди изцяло в моя полза. На родителите ми беше наредено незабавно да освободят имота и да платят обезщетение за всички причинени щети, плюс загубените ми приходи от наем. След обявяването на присъдата, родителите ми и Оля започнаха да ми пишат непрекъснато извинения, молби, покани да се срещнем и да поговорим. Изтрих всяко съобщение, без да прочета повечето от тях. Една вечер се прибрах от работа и намерих майка ми да стои пред вратата на апартамента ми. Изглеждаше ужасно, изтощена, с тъмни кръгове под очите. Моля те, каза тя, когато ме видя. Просто ме изслушай за минута. Какво искаш? Попитах аз, без да се приближавам. Съжаляваме, каза тя. Гласът й се пречупи. Толкова съжаляваме за цялата болка, която ти причинихме. Моля те, прости ни. Ние сме семейство. Поклатих бавно глава. Не мога да ви простя. Страдах в това семейство през цялото си детство. Писна ми да бъда смятана за семейство само когато е удобно за вас. Очите на майка ми се напълниха със сълзи. Истински този път. Фирмата на баща ти фалира, каза тя тихо. Затънал е в дългове. Имаме нужда от помощ, Пенелопа. Моля те. Поех дълбоко дъх и я погледнах право в очите. Не мога да ви помогна и вече не ви смятам за мое семейство. Тя ме зяпна, сякаш я бях зашлевила. Устата й се отвори, но не излезе звук. След това бавно наведе глава и си тръгна без нито дума повече. Влязох в апартамента си и веднага се обадих на господин Йорданов. Разказах му за появата на майка ми. Трябва да подадеш молба за ограничителна заповед, посъветваме той. За да защитиш спокойствието си. Подадох на следващия ден. Когато ограничителната заповед беше одобрена, съдът изпрати официални документи на родителите ми по пощата. Те очевидно бяха шокирани и разказаха на всеки роднина, на когото можаха, за това, което бях направила, опитвайки се да ми изкара злодея. Но чух от някой от тези роднини какво наистина се случваше с семейството ми. Баща ми не можеше да си намери работа,
след като фирмата му се срина. Прекарваше цялото си време, опитвайки се да изплати дългове. Арогантната му личност беше съсипала повечето му приятелства и беше отблъснал почти всички, които можеха да му помогнат. Майка ми се сриваше психически, стресирана от положението на баща ми. Беше спряла да се грижи за себе си. Оля и съпругът и също се бореха. Отглеждането на близнаци беше скъпо и връзката им беше обтегната. Парите не стигаха. Тя работеше постоянно, за да покрие разходите за училище на децата и ежедневните нужди. Тя винаги беше разчитала на нашите родители за помощ. А сега, без тях, тя се давеше. Не се чувствах виновна. Чувствах се свободна, след като напълно прекъснах контакт с семейството си. Хвърлих се в работата си. Всеки успешен проект ме правеше поуверена. Усещах как израствам, превръщайки се в човека, който трябваше да бъда през цялото време. След работа ходех по кафенета в града и се срещах с нови хора. Намерих си истински приятели, хора, които ме харесваха такава, каквато съм, хора, които не ме сравняваха с никого и не очакваха да бъда някой друг. През уикендите карах до къщата до язовира. Седях на верандата и гледах водата или се разхождах по брега. Понякога влизах вътре и гледах рисунките, които дядо беше рамкирал, все още висящи на стената. Мислех си за бисквитите на баба и за начина, по който и двамата ме слушаха, сякаш имах значение. Чувствах се благодарна. Благодарна, че бяха видели нещо в мен, което си струваше да се защити. Благодарна, че ми бяха дали изход. Благодарна, че ме бяха обичали, когато никой друг не го правеше. Къщата не беше просто имот за мен. Беше доказателство, че на някого му е пукало, че някой мислил, че заслужавам добри неща. И сега най-накрая живеех живота, който те бяха искали за мен. Бях щастлива. Наистина щастлива. И го бях постигнала всичко по моите собствени правила. Край на историята.